Между повечето хора са такива, гледат са през това на власт. Аз между съм на 12%. Никой не съм видял на ден на 12, който е казал. На 22 може да си наистина възможно. Да, много хора надценяват на колко процента са и реално са може би 5% над това, което казвам. В става YouTube решихме да подновим малко активността на канала, като днес решихме да направим една тренировка с йоцата. Готвили сме една пуш тренировка. Аз ще тренирам по неговия начин, понеже аз съм една седмица аут като ще си правя фотосесия другата събота. Днес е неделя. Сега раздавам малко по-леко с тренировките и затова реших да тренирам по неговия начин. И ще си поговорим малко в залата за някакви известни въпроси, които се въртят из фитнес обществото. И ще направим нещо като тип влог, подкаст в залата и ще тренираме без това време. Така че да, пием сега един монстър и отиваме да тренираме. Вече сме в залата и ще почваме първо упражнение да загряваме. Имаме лайн къфт, като ще направим 3 серии, нали? 3 серии, да. Добре, ще направим 3 серии. Първите две са близко до отказ, последната стигнем до отказ, ще направим паршос. Добре. Румънска човек, направо щях да умра. Ама ти си правиш класическата? Какво? Класическата си правиш? Да. Румънска... Ти беше стигнал 170, докато кътвам. Добре. И на клека пак направих 150 петица и си мачнах пиара. А ти от колко години тренираш сега? Реално 2018 съм в залата, но по-сериозно 2020 тренирам. Ема общо колко? 4-5 години? 5, да кажем в залата. Аз сега септември правя 10. И пак, ти дори ако се представиш горе-долу, ако си правил нещата като хората, от по-малък. Да. И съответно ти вече дай си по-напред от мене, а гордо аз съм близко от това, което мога да постигна генетично. Има и преди, че ти нали, след операцията не тренираш толкова тежко. Това. Ама е много интересно как хората са такива от социалните мрежи, гледат някакви билдъри, гледат Майк Търстън, са такива. То това може да се постигне натурално, то това всеки може да го постигне, съм такъв. Почти никой не може да го постигне това. Смисъл, като отидете на плажовете, колко човека виждат нацепени или примерно по-големи от вас или някакви такива. Аз сега като ходех на море, човек, може би бях едни от най-здравите, най-чистите. Нормално. Пак не съм някакъв много здрав, честно казвам. Моята физика е по-достижима и да, не е нещо много впечатляващо. Макар че все пак, нали, сега като имаш боди дисморфия, като имаш предвид. Но то почти го предполагам. Всеки втори тренираш има някакъв негативен боди имидж. Точно. Да. Пък и хората имат някакви много странни представи за какво е постижимо от гледна точка на какво мога качиш като мускулна маса за този период от време. Давай, вие да говориш сега. Като стане едно такова движение, аз мисля да го правя. Аз между другото паршос не съм си вкарвал и те в аз сега тренирам програмата. На всяко движение, което е възможно да го правя, го правя. Да, той преди, примерно при натуралките беше много като едва ли не, няма смисъл човек. Да, но това на практика е навързано пак с генетичния потенциал, защото примерно както коментирахме, когато сега тренирам от 10 години, съм по-напреднал, трябва постоянно почти всяка серия да ме е близко до отказ. И по този начин, като имам паршос, вкарам още ефективни повторения по-близко до отказ. Да. Въпросът е, че трябва да ги следиш, нали, реално да си прогресираш спрямо тях, не всеки път да правиш някаква супер хаотична дроп серия, тия път, да. Нали, пак трябва да се следи това нещо. Да. Сега ще правим incline dumbbell press, като аз по принцип предпочитам горе-долу на 30 градуса да правя инклайна, защото така си усещам по-добре самите горни гърди. Ако правя на 45, много ми влиза в предното рамо. Сега йоанския правил не знам, на 45 по-ли ти е добре на тебе? Аз предпочитам малко по-нисък наклон. Да, аз предпочитам по-нисък. Окей, ще правим по-нисък. Добре. Макар че не знам дали е много по-широк, ама... Твой същия. Тук цяло това съобхватно движение е много интересно, защото повечето хора си мислят, че трябва да спускате тук на 90 градуса, защото сещат някакъв стреч и си мислят, че така мускулатурата работи повече. Ама не е вярно. Всъщност повече обхватно движение имате да ги движиш на 60-70 градуса, защото представи си, ако спуснеш така лактите, ако ги спуснеш така, на практика обхватно движението е много по-голямо. Да, и тъй ти е повече напрежение върху рамото. Да, и си в по-безопасна позиция, като пребереш лактите. Да, и така използваш повече и самите трицепси. Топ. Да. Те, че съм качил едни 3-4 кг, може би. Напълно възможно. И това за една година, човек. Просто трениране е малко по-тежко, като смених методиката. А ти верно преди това беше на малко повече обем, да? Да, и обема, намалих си обема и въпреки това имах по-добри резултати.
6. Между това е дет подхванка тема е интересна, защото хората си мислят, че едва ли не нали, има всякакви различни методики. Мисля, че има някакви магически. Няма такива. Защото ако имаш някаква магическа методика, която работи супер добре, че щяхме да я правим. Ма всеки тренира по различен начин. И ако виж различните методики, има супер яки физики с различните методики. Тоест ще ти работят. Което реално означава, че важното е да те кефи, в смисъл самия тренировъчен сплит. Да. Има хора, които кефи бросплит, имат перфектни резултати на бросплит. Да, не, то между другото, ако вземеш една програма и я раздробиш, ще виж, че основните принципи ги има. Просто има различно съпоставяне между дадените принципи. На каквато е програма да си стига да имаш прогрес, да ядеш малко повече на деца, ако целиш да покачваш мускулна маса, да си флек издишък, дори поддръжка, ако си по-начинаеш, прогресираш, пак цялото. А между другото, ние по принцип с теб имаме средно на сходни проценти подкожни мазни, около 8 до 10 кг разлика, а сега сме буквално на ти сега колко си? 7-6. Аз съм 7. Даже 7-7 съм. Аз съм 7-4-7-5, демек 2 кг разлика имаме в момента, само де ти имаш, аз съм 2 пъти повече подкожни мазни. Прямо ако ти си около... аз съм и по-висок. Да, не, по принцип имаме от 8-10 кг разлика, ако сме на един същ процент от кожа. Да. Обаче сега ти като си по-изчистен, примерно около колко процента се определяш? Общо бих казал между 10 и 12, ама за мен това винаги е било много субективно и няма особено значение. Да. В смисъл не ми допринася никаква стойност, тая цифра. Не ме интересува какъв процент. Между другото, повечето хора са такива, гледат са през това на вас. Аз между съм на 12%, никой не съм видял на ден на 12, което е казал, на 22 може да си наистина възможно. Да, много хора надценяват на колко процента са и реално са може би 5% над това, което казват. Да. Аз предполагам, в момента съм около 15 до 17 горна граница, по-скоро бих заложил на 15. Аре може накрая между другото да сравним физиките и да кажем кой колко процента е. Накрая ли се? Амрап, една серия. Да. Ама дефицит ли? Да. Добре. Човек, ти си го държах последното мезо, стигнах до 26 лицеви, като лицевите ми бяха последно упражнение на тренировката. И сега ще го направим така, ама ще го направим след трицепса и ще го направим с пауза. Така ще падна 3. Да. Защото виж, като цяло, моят обхват на движение мога да е до тук. Тоест, на практика няма да вляза максимална дълбочина. И мога да сложим нещо, за да нагласим машината по-добре за нас. И това между другото е много готин съвет, защото повечето хора вземат една машина и почват да се нагласят по нея и после болиме. Нормално, че ще боли. Трябва не ти да се нагласиш машината, а да нагласиш машината по себе си и по твоите си цели. Примерно, ако искам сега да мина през пълен обхват на движение и хубаво да се отваря гърдите, трябва да съм малко по-напред, така че това ще го регулираме със сигурност. Да, или може да сложиш някакъв мат или нещо. Да, просто... ние това ще направим. Както видяхте, ще правим чест преса, ще направим може би още 2 серии. Май топ и бек-оф, понеже много се напомпахме на гърдите на горната лежанка. И след това ще видим какво ще правим, не съм сигурен какво ни приготви Йоци. Сложихме това матче, сега ще имаме по-голям обхват на движение. Имаме от 8-10 май каза. Да, 8 до 10, 2 серии ще направим. Да. Реално го сложихме това, защото като седнеш на самата машина, нямаш такъв стреч на гърдите и по този начин, нали, сега ще най-дея по-напред и добре може да разтегнеш тук в долната част самата гърда. И друго още много важно нещо, като правите гърди, избутване на каквото и да е, много хубаво нагласяте длънта. Това може да ви добави буквално няколко повторения към сериите, защото повечето хора не знаят как да сложат тежестта и не могат да избутват като хората. Винаги тежестта трябва да е най-твърдата част и сте много по-силни. Да, и тук е момента да кажа, ако някой иска такива готини тренировки, структурирани по този начин, или вече в зависимост от вашето ниво на напредналост, може да запише час за разговор отдолу от линка в описанието. И отделно тези готини оверсайз тениски са на едно приятелче и за тях имаме коза отстъпка. Excel 10 имат още една бяла тениска, мисля, че скоро трябва да пускате друг мърч, така че ако искате,
такива готини оверсайз тензик за тренировка, долу в описанието. Както казах по-рано в началото на видеото, другата събота е фотосесията и буквално вече се подготвям от 5 месеца, като съм свалил общо 10 кг горе-долу. Като имаш предвид човек, аз имах супер много... Бях на сватба, бях на Ергенско, ходих на 2 морета отделно и въпреки това не съм се ограничавал. В смисъл, социалния ми живот е бил съвсем нормален. Пил съм алкохол, ял съм някакви неща и общо взето мина доста леко самата подготовка. Нито съм изпитвал глад, нито ми е било някакво много трудно. Не си отделял супер много време, нямаш нито една кардиосесия. Въобще Да, изобщо никакво кардио не съм правил, даже не съм следил и крачките. Да. Само ходих пеша до залата. Да. Примерно ти си имаш нормална работа, нали сега, нямаш супер голям стрес. Да. Това е ясно, със сигурност. Но пък другите неща могат да се контролират по всякакъв начин. Имайте го това предвид. И нали сега, пак трябва да прецените на база на вашето ежедневен живот. Как може да съчетаете всичко. Това може да се навърже с нещата, които говорихме за различните методики за трениране. Абсолютно, да, смисъл целият ви режим, нали, фитнеса не трябва да е вашия живот, фитнеса трябва да се върти около вашия живот. И реално, нали, самите ви тренировки да са спрямо вашето ежедневие, нали, колко свободно време имате, нали, стреса, както казахме по-рано. Така че, нали, всичко трябва да е нещо, което да мога да поддържаш дългосрочно. Сега, то като сваляш, няма как да сваляш постоянно, но идеята е, нали, да е възможно най-лесна самото сваляне, без да се ограничава. И имайте прави, че румбата ви обяснява как е свалил 10 кг за определен период, без много стрес и без супер много напъване и той се готви за фотосесия. А повечето от вас сте такива, аз не мога да отслабна. Може да отслабнеш, защото е много лесно, особено ако не сте толкова напреднали. Така че просто правите важните неща, основните неща. Има заети професионалисти, буквално могат да тренирате по 30-40 минути през ден. Или дори ако нямате никакво време, поне имате 10 минути на ден. Всеки ден тренирате по 10 минути, накрая сте по-леки. Движете се малко повече, 2-3 крачки на ден повече. След една година сте 5 кг поне по-малко. Да, дори няма нужда да следите калории. Смисъл, достатъчно да имате някаква допълнителна активност. Ядете малко повече протеини и зеленчуци, да ограничите дори малко, не знам, въглехидратите, ако вече нямате никакъв опит и не искате да затормозявате с това да следите калории. Генерално, като дигнеш малко активността, като се храниш по-здравословно, си готвиш къщи, съвсем без проблем може да смъкнеш килограми. Да, буквално това са 80, ако не кажа 90% от всичко, което трябва да правите като основни резултати. Да. Другите неща, да, важни са, но те са последните 1 до 2-3-5%, които, примерно, Румен ги е оптимизирал или, примерно, ако имате човек, който ви помага, той може да ви помогне да го оптимизирате. Но ако просто искате да сте в по-добра форма, да не сте дебели, да не се задъхвате, като се качвате по стълбите, това е напълно достатъчно. Да, малко е странна тая машина и се нагласваме пак спрямо нея. Ние след малко ще я нагласим така или иначе. Да. Работна. Добре. Сега сме сложили отдолу ни като седещи за крака, за да може да почваме от по-безопасна позиция за самите стави и рамене. Защото ако почнем от много отдолу, нали, потенциално може да се изморим и да се контузим, не дай си Боже. Да. Това, ако не знаете, между другото са Engels 90. Много готини приставки за дърпащи упражнения, за бутащи стават също. От това няма нужда дори от фитили да слагате на него. И може да се използват за бая, аксесуарни такива упражнения. Тук в случая по този начин удължаваме обхвата на движение и става доста по-натурално за самия лакът, нали, като правим цяла екстензия на лакъта. Да, те даже повече хора не минават през пълен обхват на движение, правят нещо е такова. Да. И повече даже като им стане трудно, го разгъват напълно. А тук може хубаво да събереш лакти, да разгърнеш напълно трицепция, да минеш през пълния обхват. Което ще удари повече дългата глава, която също е най-голямата. Така че... И това между другото е едно от упражненията, които много хора се надценяват с килограмите и много често виждам да става нещо и такова и никога няма пълен обхват на движение. Точно. Са много малко хора заключват самите лакти. Сега ще правим последна серия дефицит лицеви, като ще ги правим с пауза, да. И общо взето AMRAP, който означава колко повторения можеш, нали, докато до откат. Да, ако искаш да го направим още по-гнусно, ще направим 2-3 секунди пауза на всяко. Да, може. Ще е доста мазохистично, ама...
Приключи тренировката, те специали на края на Бяха доста добре, но не си мисля, че тренирам така през цялото време. Това беше напълно импровизирана пуш тренировка. Просто както ви казахме, ще ви кажем как изглеждат различни пациенти с пролежни мъзни, да придобиете някаква представа за вас самите къде се намирате. Не, че има такова голямо значение, но въпреки това. Както казахме, той е една седмица преди с сесия. Аз поддържам около 74-75 кг на около 15% от пролежни мъзни. Да, айде сега напишете в коментарите кой колко е според вас. Айде. Само не знам тук дали е добре светлината. Как ми да по-напред? Гадния. Гадния. Добре е така, и може да обаче. Да, аз съм гърба ми човека е мега чист. Тук имам доста малко по краката, имам на гърдите си, имам тук въртеве си. Мога да видите как е разликата вече. Него всичко му е изпилено, всичко му е буквално нарязано. Като примерно мога да се види къде има мазнинки, но пак примерно, ако започне хора такава физика, напълно окей си поддържиш. Това са 15%, не са 12%, така че ако ви харесва, напълно да, и може да се каже, че моята физика е може би една идея по-достижима. Сега може би имам ген повече за гърди, но примерно ръцете ми за сметка на това не са толкова големи. Нали, повече от 40 ръка на метър не съм имал. Да. И макар че визуално сега изглеждат по-големи. Да, иначе отделно и за бедрата, сега не са толкова чисти, не знам колко се личи на камерата, но и за тях има малко повече ген. Да, и за... Това вече на фотосесията. Да, вече на фотосесията ще се видят, но съм доста доволен от формата, която постигнах. И това е благодарение на това момче е тук. Това му е втората фотосесия? Да, това ще ми е втората фотосесия. Аз, нали, както казах, тогава бях 74, преди точно горе-долу 2 години. Сега съм 76, нали, 2 кг отгоре, с по-добра кондиция. Да. Долу да ви хареса влога. Ако има нещо, което имате въпроси и питане, каквото да оставете като в коментарите. Ако имате нужда от сериозен човек, с който да работите, свържете се с Румбата. Да, и това беше на много днес. С такова ще такова, аз ще допълвам, ако искаш. Голям пъмп. Дай на много, бре.